Здравейте хора, аз съм Стефан. Съжалявам. Искрено и съжалявам. Съжалявам, че не качвах видео от поне два седми... Не помня от кога даже. И аз вече забравих. Аз лично ще... А, ще говоря днес с... А, изненада с един човек, който е много близък мой приятел. Този приятел, ти знае, нали. uh, исках uh, това видео да ви си извина, че не съм качвал много клипове. Си инсталирам една програмка, с която да качвам на Five Nights at скоро. Five Nights at ще бъде наша. Минал съм на седма нощ, но ще, uh, ще... Now game ще бъде. Всичко ще почнем от първата до третата и ще мислим за, за четвъртата част. По-скоро исках да ви се извиня този клип, защото лично аз съжалявам, че нямаше толкова много клипове. Ще снимаме една. Сега ще ви покажа. Но ето тази игра. k 19 И кариерката с Евертен на тази игра. Скоро излиза FIFA 20 хора, така че като излезе FIFA 20, застегам се и почвам кариера. Ultima тим А, uh, всичко почваме. Почваме всичко да качваме. То път няма никакви грешки, няма нищо какво стане. Аз ви казвам, общият канал ще видим за по-натам. По-натам, защото по-натам те ми хората, някои хора не са съгласни да снимаме се още. Писнало ми е от. Писнало ми е. Писнало име от канали. И за това ще. Uh, Направим информационен клип някой ден или след една седмица или след две най-късно с а, Здравко Армия ще направим информационен клип дали ще има канал я ще и аз ще развия моят канал. И запълна там след една-две години. Информационен клип, очаквайте след една-две седмици, но този клип а, го снимам. Мисля до вечера да има лайф, но не знам май сутринта. Ще бъдат лайф 7-7.30, защото тогава събужда ми. Оф, един половин час ми трябва да се вкарам форма. И да, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа, ако е така слушайте лайк бутона и ще очакват ги много големи изненади. Вас по-точно. Е, чао!